Здравейте хора, в днешното видео отново ще играя с мечката, защото знам, че ви е любима игра. Много хора са гледали тази игра, която аз съм играл. И нека да започваме. Здравейте хора. В днешното видео ще играем пак мечока. И този път ще ви покажа как съм се развил и ще ви покажа всичките неща, които ги имам. Всеки един свят. От хора остана ми само един свят. Май, който не съм отключил. Така че и това ще направим. Така играем с мечка Б. Защото ми е най-развита от всички. И ще започваме. Добре. Ето хора, как изглежда мечока ми. Ето вижте, значи включил съм. Чакайте, иска да ви покажа. Имам 16 и 18 такива. Тъй като ги съберат и 18, най-накрая ще мога да го направя това. Ето хора, отключил съм това място. Тук показва колко мечока съм освободил. Време е да освободим още един. От това място, между другото в първото място, където по принцип сме, там съм ги освободил всичките мечока. С тук събираме парите, които преди не знаех за какво са. Сега разбрах, че мога да изкупвам скинове такива неща. Чакайте. Те са добри. Така. Хоп. Добре. И хора, ще изляза от тук и ще се видим в следващото място. Така хора, ето и обратното.
там, където виждате онези надписи също. Ето тук даже ви показвам, че съм взел всичките. И ако отидем там паралелно заед, може да видите, че съм спасил още двама човека. Я видим това. Има ли? Хора, отключил съм ново нещо в играта, което е яко. То буквално е... Хора, нищо не знам. Ще погледам тук малко, се огледам на някъде и като намеря нещо ще ви кажа. Ай, чао! Хора, явно трябва да намерям някакви геймски яйца. Какво е писало, сега в момента се опитвате да го изтриете. Сигурно някой душки, които ме гледат, правят в момента. Тук съм изгледал всичко. Така. Каптера са нагоре. Стигам до това. Така. Поглеждам да се добавям на я видя тук. Трябва да има някъде скрит. Но тук това сме бяхме. Добре. Така сте. Не искам да бъда. И така, хора. Излизам от тук и ще се видим в следващото място, което аз съм отключил. Сега сигурно се чудите кой той е и защо съм тук при него. Еми, за да му разгледаме къщата, хора. Ето. Няма да я разгледаме цялата, но ще я обиколя малко, да ви покажа. И след това ще преминем към другото място. Това не е интересно. Ето са. Тя по принцип тук не води задосва. Когато това мога да се
Тук нагледах. Сега тук трябва да изкачам на копчетата и трябва да се опитам да го мина. И така. Това е мястото, хора. Отиваме към следващото. Ето по това последно място, хора. И отиваме на последното място. Няма да го гледаме цялото. Ай, стига, хора, това беше видеото. Ако ви е харесало, абонирайте за канала. Ма не, наистина го направете, хора. Защото вече ма дразните, имам 44 абонати и още никой не иска да се абонира за мен. А ме гледат 100 човека, хора.